Лятото на 2025 мина като миг. Колко му трябва на човек, за да е щастлив? Разходка, солодка, бебешка походка, скоци от скалите, опит някой да плените. На децата усмивките, на наша Анка извивките, диня нахапана от кая, остров по-красив от рая. Вкусна рибена чорба, миди нещо по-така, танци от шампионка гимнастичка, излетяла морска птичка. Мишо морски яд спасител, в роля на увеселител. Стефан на полусъединител, кара като изтребител. Гиро кацнал от небето, плакнеш си с вино непцето. Силвето полузаспала, че с диня е преяла. И на фона на това потъваш кораб, за да ни напомни, че всяко нещо има край, че живота ни макар и рай изтича като пясък между пръстите. Време е от древото да се отърсите и да цените всеки миг, докато е на земята красивият ви лик. За много години